И здравейте хора, аз съм Лорсби. Днеска първия клип ме за да ви кажа, че ще започвам да снимам геймплей видео. Да. Почвам да снимам геймплей видео. Ще игра на Clash Royale, в Drift Mania и така други игри. Minecraft може би. Да, ще снимам как да се направите хакове, всичко, каквото пожелате, долу в коментарите пишете. Кое искате да си направите, кое искате да ви покажа. Да. Аз обикновено се правя някои хакове от Lucky и такива други неща. И ще покажа как се прави Clash Royale. Хак на Clash Royale. Много е лесно. Да, хора, това е първия ми клип, за да кажа, че ще започвам геймплей видео. Надявам се някъде този клип да събере 100 харесвания. Пишете долу коментарите какви игри искате аз да играя. Ганстър Вегас, което пожелаете, хора. Това е. Айде, чао, до нови срещи.